Да, супер, браво, мерси за това уточнение. Къде Анитка проработи рубриката? Какво играеш в момента? Норче, попитай ти. Какво играете в момента? Следващия зрител, двама зрители, казахме, че ще включим, очакваме втория зрител на 0879545879. Много е готино. Чакай. Големи въпрос е, ти на какво играеш в момента? Аз на какво играя в момента? Black Mirror. Освен Black Mirror. Нещо вкъщи сам. Не, нямам такова. С чаша какао или... Нямам такова нещо. Обаче играя Black Mirror, защото преди време нямах възможност да играя играта. Искам да ти кажа, че съм супер-супер щастлив и искам да поканя сега, докато очакваме следващия зрител, всички, които обичат хорър, квестове и адвенчери, да гледат нашия онлайн стрим, който се излъчва в сряда от 8 часа и в който ние играем Black Mirror 2. И ако ви е интересно, може да проверите от предишните две записи. Предишните два записа, да, в Twitch. Точно така. Много яка игра. Изключително впечатлен съм от това, че са успяли все пак да уловят духа на първата част и да пренесат тук. Рядко се случва. Да, даже най-якият момент е, че този главен герой се връща на локацията от първата част в Willow Creek имението в Black Mirror, отново там, където ние играхме преди буквално 10 години. Малко като в Мист. Да, малко като в Мист. Изключителна игра, има и BG патч с субтитри. Препоръчаме на всички, които не са играли, предстои и тройката да играем, така че, Норче, дали имаме зрител на телефона? Само хубави неща предстоят. Какво играеш в момента? Зрители, от там ли си? Има някой там, може би? Ало? Може би. Чуваме ли се? Само секунда, че изгубих връзка с колегите. Да. Секунда, свързваме следващия зрител. Много яко, любимата ми нова рубрика. Защото се чуваме с зрителите и защото те говорят повече от нас. Ами мист, там пак се чуваме с зрителите, да, пак говорят. Да, но там си говорим... Дават идеи. Да, там си говорим повече за приключения път. Точно така. Така, чуваме се. Чувам те, здравей. Кой е на телефон? Аз съм Антонио от София. Здравей, Антонио. Каква е твоята игра? Ами сега играя Naruto Ultimate Ninja Storm 3. Вау! Доста яко, на какво я играеш? На PC. На PC. Добре, какви са ти впечатленията от тази игра? Аз до сега всъщност не съм играла на нито една Наруто игра, но сега си мислех как ще играя новата. Защото съм доста натъхна. Ми, тройката е много яка. Харесва ти. Тройката е много яка. Разкажи повече за Наруто. Аз съм много далече от тази игра. С кое толкова много те привлича? И кой ти е любимия герой? Ми, Итачи. Итачи е готин. Харесваш ли анимето или мангата Наруто? Фен ли си или директно скочи на играта? Да, гледам анимето. А, супер. Гледал съм всичко, чел съм и мангата. Страхотно, много, много хубаво. Добре, разкажи повече за играта. Предай твоята емоция, по колко часа играеш на ден Наруто, какво е толкова... Как би ме зарибил мен по Наруто? Аз не съм играл никога на Наруто. Еми, не мога да ти кажа точно по колко играя на ден. Различно. Така? Но играта е много хубава, има много герои. И даже има някои герои, които има специална опция да ги избира само като сапорти. Така? В смисъл, те само ти помагат. По време на самата стори мода, може да избираш каква трудност да играеш. Битките изглеждат доста масивни. Между другото, това с... Здравей, аз съм Слави. Това с героите с сапорта и го има и в J-Stars Victory, на която правихме ревю. Това е игра, в която има всички емблематични герои на Jump, откъдето е и Наруто всъщност. И там, може... там го има всъщност и самият Наруто. Има го Саске, на който Нора е много голям, много голям фенка. И да, учиха Мадара го има, между другото. Има ли го Гара? Искам Гара. Гара го няма. Да, знам играта, но не съм имал възможността да я играя. А по-рано днеска, между другото, показахме и One Piece, която е също много яка подобна игра. Да. Супер, супер, страхотно, много готино. Искаш ли да добавиш нещо за играта, да призовеш и други зрители да се присъединят към теб и да започнат да играят? Ми, играта е страхотна, играйте!
Аз знам със сигурност, че ще играя. Ева, приятелю, благодаря ти. Супер беше, супер беше, приятелю. Пиши на winners@nexttv.bg, напиши три имена, телефонни адреси. Значи, между другото, искам да обърна внимание на нашите зрители, че сега, в момента с тия две включвания, отидохме в двете крайности. Имаше човек, който играе GTA и човек, който играе аниме, игра, която няма нищо общо. Много яко. Смятам, че рубриката е много успешна и ще продължим, нали така? Супер. Супер. Там ли си още или изчезна вече?